заяжда, нали? Бързо. Даваме ти 100 лева в проблем. Така и. Бягай, бе! колег не го признам. Този мъж шаф. То ще легне и ще се легне този мъж. Ще отнесе, бе, нищо няма да отнесе, бе. Легни. Да скъпна оттам. Легни. Ще легне той. Ще спрем за малко. Стига си. Айде, авите, бе, бъзовци! Давай! Не ме пускайте. Няма да пускам. Легни! Иване! Не го става, кажи здрасти, бе. Аз го заснем на видеоклип. Я се покажи и ти. Не, дай. Как е, приятели? Аре, бебе! Samsung Galaxy трето лайт. Аз си взим нов. Не знам, Samsung Galaxy S5 Neo. Това не е S5. Не, ще си взим Samsung Galaxy S5 Neo. Аз съм дал Рубин Зявков, тук снимаме пряко. От Даскал се примерно с Тайо, тук гопето ние влизак под моста. Сега тук са херо като това да видим, че тия влизат преката и лягат като нормално. И да се надявам. Аз съм Багер 97. По-точно, Теодор Рубин Зявков. Много е тъп. Ще се качи и с кой. Айде да тръгваме. И да го колко е тъп. Ще спра клипа, докато стигнем до следващия топ.
Много е тъмно, тук ще видим по-напред. Беги, че го заснем, бе. Давай! Давай, Иване! Ще скочи в тиния, гледайте. В тиния! Еля, колко е лесно да бурда цигани. Ай, легни, бе! Кажи му да се камера. Ще го кажа в YouTube, гледай канала. О! Скачай! Това ще го кача във Facebook. Аз го кача в YouTube. Няма да качваме, да? Само да снимаме за блог. Искаш ли? Иване, искаш ли да качвам на Фейсбук? Иване, ако имаш да ми легнеш целя, няма да го качваме. Да, ще го качим. Винаги ще го качим. Ето мен. Ето. Надълбоко. Айде. Ече го. Айде във Фейса. Качи! 3! 2, 1. Спираме. Сега да въведем кода. И качваме. И качваме! Ще идеш ли, бе? Вече си във Фейсбука! Не, бе, кажи му, че още не е. Върна ли го? Че, Тони! Върна ли го? Качи! Не. Още разпреда! Това пречи пък и точно да сяде бега и ние ще бегаме чол.